Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и сега ще разгледам поне две теми, които е изпратил Никола Николов, доколкото виждам, които са интересни, различни. Едната от тях е първо коментар относно негативното мнение на Бърни за едно евентуално бъдещо завръщане на Мишлен в Формула 1. И втората тема е свързана с хибридните технологии, използвани в Формула 1. Значи първо по въпроса за Мишлен и състезанието, което мнозина очакваха, че би могло да се случи между поне два производителя на гуми, които да участват в формулата. Това бе отхвърлено като идея поради, мисля, че повечето от вас са запознати с мотивите за отказа, увеличаване на разходите и така нататък и така нататък. Лично според мен това е една от най-големите загуби в формулата през последното десетилетие, но тъй или иначе няма да има два производителя на гуми. Мишлен поставиха и куп условия за това те дори да се кандидатират и за единствен доставчик в близко бъдеще в Формула 1, а Бърни пък бе категоричен, че почти няма особено голям смисъл да се комуникира с тях, защото те ще правят гуми твърди като Тебешир и те няма да позволят един вид състезанията да бъдат интересни заради това, че техните гуми се износват, те са меки и няма да има много наброй спирания в бокса и така нататък и така нататък. Всички тези неща, впрочем, са вярни и аз смятам, че Пирели направиха изключително големи компромиси с това да създават гуми така, както голямата част от отборите искаха в формулата. Получиха и страшно много критики за това, че гумите им не са достатъчно издръжливи, че създават проблеми и в крайна сметка тяхното участие в формулата лично според мен не донесе тези позитиви, които би трябвало да донесе на фона на инвестициите, които компанията направи. Мишлен иска и 18-цолови гуми задължително, които да бъдат близки до гумите, които вече използват от автомобилите и така нататък и така нататък. Отделна тема е комуникацията между Пирели и Бърни от една страна и Мишлен и Бърни от друга страна. Факт е наистина, че се търси намаляване на разходите в една област, където разходите първо не бяха чак толкова големи, колкото се твърди, а състезанието бе много интересно. За сметка на това разходите, както всички виждаме през последните години, съвсем не намаляха от това, че има само един доставчик на гуми, но това е темата. Просто очевидно нещата няма да се променят и в тази посока, за съжаление. Следващата тема е свързана с дебитомерите и с политиката на Световната автомобилна федерация към Формула 1 по отношение на хибридните технологии. Първо за тези промени, тези рестрикции, които бяха направени в начина на работа на горивните системи в формулата. Значи, това е една много интересна тема, която остана малко в страни през последните месеци. ФИА въведе допълнителни сензори, задължи отборите да въведат допълнителни сензори в горивната система, които да гарантират, че потока на горивото към цилиндрите е този, който правилата изискват, именно 100 кг на час, т.е. не надвишава тази скорост, това налягане също така в системата се запазва и така нататък и така нататък. Значи това бе направено, защото технологията при Мерцедес и при Ферари според слуховете бе такава, че горивото се ускорява в определени участъци от горивната система, че се нагнетява допълнително напрежение, за да се получат по-добрите процеси и се смяташе, че така в някаква степен с въвеждането на тези допълнителни дебитомери и гарантирането на тази постоянна скорост на движение на горивото ще се избегнат тези разлики в представянето и че силите ще се изравнят. Нищо подобно не се случи от Гран-при на Испания, където
на тази технология беше въведена. А що се отнася по принцип до използването на хибридните технологии? Защо точно такъв тип хибридни технологии се използват в момента в Формула 1, а не други разработки, за които също става дума? Мисля, че това е така, защото в крайна сметка още преди години, когато бе взето решение да се върви в тази посока на развитие на автомобилите с хибридни двигатели, параметрите бяха определени. И сега, при положение, че бяха инвестирали толкова много пари, че всичко се получи в крайна сметка в някакви граници като завършен продукт, по който сега може да се пипат определени компоненти само, въвеждането на нова технология, позволяването на нова промяна в правилата ще доведе до още по-големи разходи. Вие знаете, че половината отбори в Формула 1 много трудно оцеляват и в момента. Новите задвижващи системи са приблизително поне два пъти и половина по-скъпи от тези, които имаше в миналото, и така нататък, и така нататък. Не случайно пък Бърни заговори за мен, пак казвам, за тотален нонсенс, връщане към стари атмосферни мотори и така нататък. Това са неща, които не бива да се пренебрегват като информация. Взимат се някакви параметри, в които се работи, и няма как да се промени сега изведнъж рязко цялата среда за развитие на хибридните технологии. Беше наистина позитивно това, че се отиде изобщо на работа в тази посока, и са безкрайно интересни всичките тези коментари, като например връщането и на зареждането на колите с гориво. Нещо, което отпадна, впрочем, като възможност за развитие на шампионата в следващите години, което е атрактивно от една страна, би направило колите по-бързи, защото те ще олекнат, но в същото време, както Алонсо каза в Монте-Карло, ма това значи, че ние до сега сме вървяли в тотално грешна посока, търсейки ефективно използване на горивото в състезанията. Просто много са объркани нещата, и колкото по-малко, според мен, отново се пипа генерално в големите промени в правилата, толкова по-добре за спорта, защото силите постепенно имат шанс да започнат да се изравняват. Докато една нова промяна, отново най-големите, най-мощните, биха могли да вземат предимство. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.